Като си пиеш, като не можеш да пиеш, седи си в кабината. Няма смисъл да се правите там на герои. Тръгнал той мене да ме обижда. Някакъв вашкарник от Врачанско или откъде беше. Така щял да ме направи. Много няма да знаете. Вашата мама откъде ги мисля тия работи, направо мога да припадна с вас. Или се спирайте, или ще във върна в първи клас. Аз ви обещавам. Тръгнали с свеща към пясъка, сте загинали, да го знаете. От тази кола искам да се пазите. Значи, който иска, може да заповяда. БМВ-та, Мерцедеси. Не мога повече! Не съм го гледала, Павел. Той е очеизбождащо, че той е много красив мъж. Даже имаш и голямо куче тук. Голямо куче имаш и ти, едно черно куче. Значи 68 кг съм, твърд, як, корав, прав. Мога да ги золя по всеки един случай, както искат. Тя излъчва едно лошо предсказание. Не мязат на човек. Аз като се обличам на първата река. И 10 приятелки да имам, а хубав съм. Не като тях да отивам да се звагам. И да съм лежал в затворната река, съм не като тях. Майката си е, Ми там реална. Марто, тук ти умираш! Вземи пи някакъв чай за ослабване, не дей ми пиш на мене. Какво избираме на практика? Какво избираме? Много неща. Сега в момента друга посока мисля в момента. Дяволът ми нашепва да отида, да ги отравя всичките и да се отърва. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Би ли искал до края на сезона да гледаш как някой плаче и се сополиви до тебе заради теб? Стига те, знаеш колко ще ми е готвил така. Мисля, че съм не мъжкар, а мега мъжкар. До кога този ще се взема за център на вселената? Аз какво трябва да спра света да се развива ли, да ходя да се самоубия ли? Не разбирам защо хората така ме нападат. Какво съм направила в случая? Убийство пред камера ли се е случило? Какво толкова съм направила? Ще видя по телевизията утре някаква истинска звезда на световно ниво. Еми Уайнхаус, например, в времето назад ми изниква на първа инстанция да се сетя. Знаем всички как почина, но нейната държава не я мразеше, не я плюеше. Жената е до днеска легенда в държавата си. Само в нашата държава, каквото и да направи някой известен, бива оплют и бива мразен. Кой няма пари? Кой няма пари, бе, мизерник? Ние сме останали за някой контейнер. Той вика, базикам се. Ма какво се базикаш, бе? Не ме заговаряй, бе. Не обичам да ме заговарят, не разбираш ли? Не обичам да ме заговарят. Проблема е такъв, че докато си имах пари, изведнъж вече нямах пари. Стана толкова бързо. Акъл не ми дава и съвет не ми дава, защото моята глава трудно приема. Не знам дали си забелязал тук един месец, моята глава много трудно приема. Според мен хората много не харесват мен и тебе. Според мен също. Ние сме страшни скици, бе, човек. Ние сме тирижи, ние сме цирк. Ние сме тигър балкански. 100% умират от смях с нас, казвам ти. Ти си по-тарикат от мене, Демек, така ли? По-тарикат си от мене. По-тарикат съм, да. После вика, що ме блокира. Как няма да те блокирам? Ти ме дразниш, маймуно мръсна. Аз такива шофьори не трябва да се возя, скарах ми за той, пари, заредих по гориво, цигари, мигари, такова работа. За кой за 4 км? Той не знае къде отива, не може пусти музика или такова. Няма да се извинявам на никой. Няма да се извинявам на никой. Държиш ми респект, маняк, ще ме уважаваш. Кой код се е правил, ще се получи рестото. Край. От тук нататък почва само един позитивен андерграунд, песни, танци, аз съм вашия танцор, аз съм Тор Мартинчука. Гледай, ема шоумен съм, генгста съм, много ме е приятно 26 пато, не се страхувам никой, ако някой иска да застане, да дойде, ще го поема. Whatever come in my way, I'll take it. В настроение сте, виждам, обаче. Така ли? Не. Искаш ли да ти кажа лека ноша? Да ти кажа ли лека ноша? За човека, който държи уискито, за човека, който съм никотина в белите му дробове, а именно за анакондите от Ловеч. Слушай, махни се от тук, защото на мен ми кипва вече! За кой ме удреш? За кой ме удреш, бе? Виждате ли как ме бият? Виждате ли как ме бият? Затова трябва да сме един за друг и да не оставаме на другите да ни мачкат, а да сме брат за брат. Знаеш как се чувствам?
идваме да седна в един ъгъл, да се завие с една кътка да почна да рева. Почивах ли? Опитвах се да оцелея. Вътре е пълно с отрепки, един до друг наредени. Наби го, ма! Наби го, Тос! Убий го, отбай, ма! Гледаш много лошо. Си ми е тая. Гледайте си работата всички, честно казано. Тя лежи, тя не става от това легло. Тя има чувство в някакъв друг формат. Ако има за спане формат, ще го спечели. Аз съм луда. Аз съм луда! Да. Кой ме направи луда, бе? Няма страшно. На всички са ни разбивали сърцето понякога. В моя случай много пъти. От любов никой не е умрял. След първия негодник идва вторият, после третият. Ще те блокирам. Не ми лъзи по нервите. Аз естествено, като му се ядосах и ми писнало от всичко, аз го проклех с клетвата дано да умреш, му казах. Няма какво друго да заслужава, освен това. Коси ми се развъняла тука, бе. Мършо. Зър. Бах ти на халното същество, братле. Бале. Мале, този доди, гледайте го! Гледайте го, дойде появи се на терена този! Знам само да ви напомня, че аз съм топ, а вие сте дроб. Че първо, който се цепи от колектива, му го нацепваме колективно. В колата. Като ти е такъв, тона си го поправи. Що? Щото ни дразниш. Той мисли, че като е татуиран и... Колко си татуирам, колко си татуирам, Татуиран такива татуирани са пълни с лайна. Здравейте, скандала започна без мен. Тя нищо ли шума, след малко ще е запад, да знаеш. Няма да участвам в тази игра, изобщо не ме интересува. Мислиш, че поведението ти е хубаво, така ли? Аз изобщо не говоря с теб, църпър. Няма да се лягам, ти беше са, аз не лягам. Аз съм вампир. Кота бърка. Няма да бърка нищо. Гърмелите от нещо, бе. Покажи, че кота. Няма са притесняваш, за нищо не искам да се притесняваш. Какво искаш? Половината. Половината на какво бе ние? От всичко, което изкарваш. Но ти верно не знаеш къде се намираш с нея. Махайте се от тук веднага. Махайте се! Махайте се от тук! Напускайте живота ме тук! Няма да се успокоя. Всичките тук ги е... Подкопала ги е тук, всичките тук. И им говори лъжи, но Господ знае истината. Мъжът ми снощи бълнуваше за някаква Галя. И говори с него като събуди. Нема събуди. Много ми е забавно, когато някои хора са нестабилни психически. Искаш да ти покажа кой е нестабилен тея? Искаш ли? Да. Аз му дадох предостатъчно материал, Жужана. Аз ще очаквам обратно. Аз не вярвам, че така може да стане. По принцип може, но няма как. Питам те директно. Искаш ли да ти бъда в багажника? Митя! Кажи бе, буклук! Какво става тук, бе? Вестия маймуни. Какъвто цирк. Ще напусна тази работа. С цял ден омръзнаме да седя тук. Няма работа и цял ден седя като някой началник тук. Ще напусна тази работа, не е за мене. Мислиш ли, че е хубаво да си пишеш SMS с омъже на жена? Франциско Хавиер. Напразно искаш да страдаш. Бисерка, за къде така се спретнахте? На майка ти, Хубава работа. Аз съм загрижен за вас, вие намесихте анатомията на майка ми. Бели сме ли пазлювци? Лъвове! Лъвове! Имах семейство, имах работа, но ме смениха с фикус. И жена ми сложи рога, може да сте ме видели по телевизията. Рогоносецът на Испания. Цял живот прекрасности. Живях в гората, като Тарзан. Гараж. Това с жена ти няма правия. Оженила си се за И това е. Нека спечеля сърцето ти тук. Не ме мисли за буклук. От теб съм аз обсебен и искам да съм ти потребен. Ума си го аз направо, защото ми го вдигаш здраво. Само да усетя, че някой се размеква, ще му щупа гръбнак. Слизаме в склада. Аз мога ли да се напия и да играя кючек? Да се събличам по боксерски? Знам, че съм много прост, ама такъв съм. Айде, живи здраве. Бил се качил биткоина и що не го продадеш, сега станеш богата? Щото нямаш пари. Щото ни биткоин имаш, ни пари имаш. Църволяк. О, секси. Искаш да те повозиме малко. Знаеш какво? Искам да ти кажа, че ако нещо се случи с нас, ще се самоубия. И първо ще бия тебе. Ясно ли ти? Без да те познавам, мога ти кая на 100%, че сте наркомани.
всички ми викат, че съм била алкохоличка. Как аз алкохол не пия? Ако нещо ме ядоса, не мога, нали, аз иначе съм спокоен човек. Обаче, ако ме предизвикат, тогава вече не мога да се въздържам. Ма тя просто пие като за умрелите, бе. Леле, и за живи и за умрели. И за живи и за умрели. То това пиянка.